Ето и гостът ми ме чака, толкова е хубаво. Али, Али, здравей, добре. Тецо, тя за мен ли са? Да, дай да те прегърна, днес е ден на прегръдката. Така че, благодаря ти. Много ти благодаря. Ето как ги слагам сега да ни красят. Ето така, Али. И само да кажем, понеже не казах, хората може би са позабравили, ти си мистър Българин, тъй като вече много време мина, 2000 и коя беше, и 6-та да им припомним, а след това пък стана и Manhunt International, това е в следващата година. Тая година в Перу, едно много достойно представене, Али, и аз те поздравявам. Сега ще ми разкажеш за конкурса там, за представенето, но първо така, любопитните, пикантните неща около тази история. Два пъти те задържат властите там. Кажи какво стана? Точно така, два пъти бях задържан. Беше много странно за мен. Първият път беше, когато се качих на крепостта на Мачу Пикчо, на едно от 7-те чудеса на света. Бях си взел народната носия, пиринска, исках да пробвам дали е толкова издръжлива на високите места и студени температури. Ти си я взел за конкурса, да, така ли? Да, значи един от кръговете в конкурса трябва да имаш национална носия, която да показва фолклора на твоята така държава. И ти реши, че ще качиш на Мачу Пикчо. Точно така, исках да си направя снимка на Мачу Пикчо с пиринската носия и тогава дойдаха. Но това е готино. Аз би ми било приятно да видя такава снимка. Трябва там, някъде, навърха, да, някой с българска носия. А какъв е проблема да бъдеш там? Проблема беше, че не можело чужда носия да бъде на това историческо място. Бяха ме арестували там, които са хората, които охрана. Звъняха централно, за да видят как да разрешат този проблем. Дали може, дали да изтрия снимките. Но тъй като аз им казах, че съм представител на международен конкурс, ще участвам представител от държава и мисля, че това не е проблем. Перу никога няма да стане България, ние не може да завоюваме. И искам да си направя просто една снимка за спомен. Те ли не, че не ми разрешиха, но минал съм така голяма. Какво са разбрали, че това е носия, не си се облякал? Просто там, като знам с какви пъстри дрехи ходят и въобще и местните, и колко цветове има в дрехите им. Как разбраха, че си с носия? Със сигурност се проличава. Това е дреха, която е правена, например, преди... Ето вижте, може да видите. А ти знам, ти си разпънал. Е, да, разбирам, да. Как да не разберат всъщност, прав си. И тогава ми направиха забележка, но нали, аз се прибрах, накарахме да се преоблека. Но на пътя към надолу от крепостта се вижда. Слизайки надолу, успях да се преоблека и се снимах. Аз съм дошъл толкова милиони, 15 часа пътува самолета до там. Правилно. Решил си и ще го направиш. Точно така. А имал си въобще проблем с качването на върха, защото се оказва, че не е толкова лесно. Просто да отиеш и да се качиш като турист, да го видиш. Посещението на Мачу Пикчо е едно наистина голямо примеждие. И ако не си предварително добре подготвен, дори и физически, ще ти е много трудно да посетиш Мачу Пикчо. Аз на мен ми косваше 3 дена, за да отида до крепостта. Нали, имаше идея, трябваше първо да си хванем влак, който само една теснолинейка отива до последното селце, което е Мачу Пикчо, всъщност, където живеят хората, и до крепостта. Да. За тези влакове се продават билети с месеци напред и билета е струва над 100 долара. Ако не съм си взел билет, месец, аз не мога да. Точно така. Трябва да си вземеш предварително билет от интернет. Тъй като аз не бях подготвен, бях с украинеца, самосиндикално си го направихме, реших да отида и хванахме два промоционални билета, което беше много голям късмет. И ги посетихме. Качването след това до самата крепост имаш специални часове, в които трябва да влезнеш, за да не стане голяма навалица. Нали, това е милиони и милиарди хора искат да го посетят. И... Беше ни впечатлени? Ами това е на такава височина. На такава височина хората са сътворили живот, начин да живеят. Имат вода, имат места, където... Дори имаше място, където има... От земята извираше луга, сол. Могат да се добиват на такава височина. Беше много интересно. Имаха камък, който беше компас. Жената показваше как слага компаса и показва на къде се измества. Мачу Пикчо е едно историческо място. Нали? Едно от 7-те чудеса на света. Пожелавам на всеки българин да го посети. Ми дано да имат шанс. Аз пожелавам на българите да имат възможност да пътуват, защото е много хубаво нещо, но предполагам, че чак Перу не е толкова евтино да отиде човек. Затова им пожелавам да могат да си позволяват да пътуват. Мисля, че всеки може да си го позволи. Стига да има цяла амбиция да обикаля. Аз това забелязах в перуанците, че те живеят за маняна, за другия ден. В смисъл, че като кацнах в Лима, имах чувството, че отидах в Столипиново. И те са точно, както се казват, като нашите роми.
свободолюбиви, отворени, къщи ни са луксови палати. Да, те живеят за живота, а ние живеем да робуваме на материалното. А те живеят да изпитат удоволствието, да имат любов. Да. Айде, за утрешния ден, мини за мине. Така, да. Ни го взимат при сърце много. Добре, разкажи ми. Ми да, ако може човек така да се научи да се радва на живота и да се забавлява без много-много да му мисли, сигурно е по-лесно. Разкажи ми за другото задържане. Той е било на летището и по някакъв начин можеш само да предполагаш защо е било, но... Интересното е, че нашата държава винаги я свързват с някакъв вид контрабанда или престъпност. Много кофти положения. На летището, още като видяха български паспорт, задължително ме отбиха. В Перу коката расте навсякъде и е свободна. Дори още на летището, като те посрещат, има купа с листа от кока и можеш да си вземеш, пиши само три листчета, защото след три листчета сигурно и ние отиваме в маняна. Знаеш, много хора бъркат коката с тези листа, от които се прави и чай с кокаина. Всъщност по различен начин случват нещата, защото знам, че с чай от такива листа се преодолява височинната болест и се препоръчва да се пие, когато се качваш много на високо чай от листа от кока. При тях е свободно. Имаше шоколад, бомбони от кока, чай от кока, да, кокови листа. Да. Нали, това е свободно за тяхната държава, но когато напускаш, на летището още като ме видяха, даже аз бех съвръщах с един от европейците Украина, отбиха ме в стаечката. Той не е забелязал, че отивам. Даже самолета се подготвя вече да излита. Той е вдигнал една пара, казва къде е. Аз имам един приятел, не може. По радиото съобщават къде съм. А мен ме проверяваха в стаечка най-основно. Аз по принцип никога не съм бил привърженик на такива субстанции, коки, тревички, алкохоли. Но проверяваха дали не изнасяш някаква да, дрога. Да, точно така. Дали не казаха ли ти директно? Имаме съмнение или никой полицията не ти обяснява? Полицията не казват каква е причината. Дори да ги попиташ, едва ли биха казали. Само казват заповядайте, вие ще бъдете проверен. И целият ми багаж беше... Ама багажите са бляхока, въобще да. Всичко абсолютно основно... Абсолютно с кучета, както си трябва, с скенери. Даже имах гел за коса, си спомням. Нали, по самата на шега го закачвам полицая. Той го отваря така, пипа, слага го, тества го нещо, проверява. Викам, не, пробвай го, това е интересно. Исках гел да проба. Но това е... Аз... Викаш, не провериха чувство за хумор, основно прегледаш всичко. Те нямат как да проверят. Добре, че са те пуснали все пак на време, защото самолетът е изчаквал, за да... Ако бях го изтървал, ще да бъде доста голям проблем. За мен е лично, защото полета беше чак след една седмица следващия. Сега разказваш с усмивка и ти е забавно, обаче доста преживявания май си имал там и в пустинята разбрах, че си имал преживяване. Да, интересното беше, че нали, Перу е доста голяма държава, имат пустинна част. От единия град, който трябваше да отида до другия, преминавахме през пустинята. Това е наистина точно една пустош, с както сме виждали по уестърните. Да. И пътя е изцяло прав. Ние за мое щастие спукахме гума и трябваше да стоим. Беше доста голямо примежието. С още появяването на някакъв живот в самата пустиня, нас почнаха да кръжат веднага лишояди, които очакват да се нахранят от нас. Явно им е познато това нещо. Нали, бяхме подготвени, шофьора беше подготвен, сменихме гума и продължихме напред. Опитал си плодове от кактус. Да, беше много хубаво. Казват му туна. Да. Това беше любимия плод, който беше там. И доста често ядях, даже докарах на майка си. Беше много хубаво и забавно. Приятна работа. Аз съм, ето колегите пускат, аз съм яла плодове от кактус. Не знам, може би има и различни видове. Едва ли е само един с ядливите плодове, но там не ти ли се набиха иглички? Проблема при този плод е чистенето наистина. Виждам сега тук как го чистите, но... Има една турска поговорка, ако мога да я кажа в ефир, не знам дали. Гюлю севен, дикенене да янджак мъж. Какво значи? Който обича розата, ще трай на нейните бодли. И това е вярно. Точно така. Като обичаш кактус, естествено, че ще бъдеш уволен. Аз, понеже някъде не си спомням по света, имах неблагоразумието да си купя... това какво се прави? Те ги изгарят. Изгарят ги, за да могат да не те ободат. Снаха ми се беше ободила, така си спомням. После продължение на една седмица си ги махаше тръните. Да, много това ще ти кажа някъде в някакво пътуване. Си купих, продаваха, но такива непочистени. Беше кошмарно нещо, без да знам, започнах да се мъча да го чистя. Целите ми пръсти, толкова време след това бях отвратително усещане и спрях да обичам завинаги този плод по тази причина. Виждам как трябва да се преведе морски мистър свят. Ами аз не знам, мистър свят море. Мистър свят море. Да.
Така, разказвай ми малко за самия конкурс. Ами да, аз след мистер Manhunt International още 2007, в който успях да взема също да влизам в челни позиции в топ 10. Само аз, Мариан Кърпанов, сме успявали да влизаме в топ 10. От 30 годишната история на мистерите. Мислих, че това е върха, който бях стигнал. Не исках да проверявам повече себе си. Защо? Защото... Притесняваше се проверката, какво ще покажа? Не. По-скоро, там, когато пристигнеш, хората имат една много различна визия за мистър. В България го приемат, че си момче, което си с типа на джендър, да се каже, или момичетата са задължително да се лягат с господа. Не, това не е така. Ние още с пристигането си спомням в Южна Корея, като пристигаме, защото бяхме 60 държави, ни приемат и ни правят събирани и ни разправят. Този ви е хореография, той ще ви е стафа, този ви е фотографа. И казват, не се притеснявайте, ако не сте съвършенно красиви. Това не е конкурс само за красота. Не се притеснявайте, ако нямате съвършенни тела. Това не е конкурс за бодибилдинг. Това е конкурс за личност. Ти си човек, който и спортува, и е поддържан. Трябва да имаш комплексност. Наскоро имаше един скандал с българската... с момичето, което спечели мис България, Тамара. Да. Беше станал голям скандал. Но са ти бил, не знам си какво алабала. Аз лично го подкрепям момичето. Виждал съм и в твое предаване, че някой не успява да защитат много правилно позицията. И момичета, които са били на сцената, на подиума за конкурси световни, не са наясно какво иска един световен конкурс. Световния конкурс, аз спомням в мистър Manhunt International, още сутринта в 5:20 навдигаха за закуска, слизайки, влизат в стаята ти, без ти да знаеш, проверяват дали си оправил леглото, дали си подредил скатката, дали си... Аз съм бил в казарма и всичко това го подготвя. Тоест, те си изграждат представа за теб още преди да се качиш на сцената. Продължение на повече от седмица, след това как слизаш, още слизайки един став те посреща и те гледа, как си облякал, дали всеки ден си различен, дали си избръснал, дали си подреден, как се храниш, как говориш, колко езика владееш, как позираш. Правят ни смисъл, че скрити капани. Казват, имате половин час, седнете на това кафе. С който седни и почне дори от бира нагоре с алкохола, задължително пишат отрицателен. Защото ти консумираш... Сериозно? Ти си мистър. Хората очакват от тебе да имаш едно страшно поведение. Мистър не е само красота. Добре, ти с какво ги впечатли, защото като казваш мистера не само красота, все пак там са момчета минали през конкурси, които сигурно са били с добра външност. За теб казах, че си и спортуваш човек и поддържан. С какво ги впечатли? Ще ти подаря едно нещо. Това е флаконче, в смисъл, че сувенир с българска роза. Да. Ще ти разпража каква е точно идеята. Остана ми само едно от него, защото изгониха един от участниците за недобро държание от мистерите. Мистър, трябва да бъдеш много добре с поведение. Дори да не показваш, че имаш умора. Аз с какво ги впечатлих? Мисля, че аз имах добра подготовка. Предполагам, още и семейна от семейството си. Родителите са били сервитьори и ми бяха показали как се храниш, как трябва да се общуваш, как да се носиш. Баща ми е бил много изтънчен в това отношение. Аз владея няколко езика. Турски, руски, английски. С всичките общува говорих. Бях добре подготвен с сувенирни подаръци. Бях взял специална награда мистър Култура. Това е било подаръче, което си дал на... Точно така. Аз, когато отивам на такива конкурси, искам да съм изключително добре подготвен. В Перу конкурса беше като едно класно за моята кариера като модел. Направих едно заключение на всичко това, дали съм успял. Да, стъпах на върха. За мен това е огромното постижение и наградата на това, което съм се старал. Още с пристигането си в държавата, смисъл, че ние заставаме пред журито, който пита, така. Разпитва. Аз им бях докарал една чаша. Глинена беше, верно, но символизираше череп. Символизираше черепа на Никифор. С която аз се поднасям. Бях взел специално майка ми родом от Асеновград. Поздравявам всички от там. Бях взел една бутилка вино, Маврут, което е типично, точно типично за Асеновград. Да. И подаряйки чашата им, подназвайки им чашата им, казах, нали, ние сме една велика държава. Искам да ви поднеса вино, което е специфично само за моята държава. Искам да го питате. На всички подарих, им казах, вие знаете ли в момента ухаете на парфюми, но не знаете, че вашите парфюми са на основата на нещо, което идва от моята държава. И само мадмуазел Коко Шанел е използвала една пълна капка от това розово масло в парфюма си. Те бяха много задачени. Едновременно с това на всички участници го подарявах. Им дадах и по един магнит.
специално държах да нося магнитче. Да. С емблематични места от България. Царевец, Етъра и места, които са емблематични за България. Да. Им подарих, им казах, защото съм сигурен, че вие не знаете къде е България. Но всеки път, когато си отваряте фризера и четете България, със сигурност в Google ще проверите къде е. А аз искам да популяризирам моята държава. Ето затова ви ги подарявам. Това естествено, че ми даваше възможност да отивам напред. С турско говорящи на турски говорих, с руско говорящи на руски говорих, с английско говорящи на английски. Смисъл, че... И така, трето място, това е наистина страхотно класиране, защото разбрах доста неща и за конкурса, и за участниците. Престижно е било. Поздравявам те за това. Да, не знам дали си решил да продължаваш на подиум в модата, но ти го желая, ако си решил нещо друго, и него ти пожелавам от сърце. Благодаря ти за това гостуване. Благодаря. Продължаваме веднага след рекламата.